За мен това е удоволствие да бъде гост на Българска национална телевизия. Казвам се доктор Уаел Мохамед. Лекар съм по професия. Завършил съм медицина в Стара Загора. Започнах специализация също в Тракийски университет, университетска болница. Преподавател съм в един от големите университети в Хартум. Това е Ал-Захим Ал-Асари университет. В момента работя като лекар на отбора Ал-Хилал, на първо място в страната, на шесто място в Африка. Лекар съм също на Суданско олимпийски отбор. И женен съм, баща съм на 3 деца. Знаете прекрасно български. Горе-долу, така. Общувате с българи, нали? Поддържате контакт с България? Значи, първо поддържам контакти, така с доста моите приятели се намират в България, така, защото съзнателно ми живот е минал тук. Да. Втора част, едно нещо, когато го обичаш, много трудно може да го забравиш. И това е така с български език. Особено с спортните среди. Така. Да. Имам доста контакти с спортни среди, обменяме опити и присъствам редовно на конференции, на срещи, такива спортни срещи, спортно-медицински срещи. И това е за мен е голям опит, със сигурност. Откривател сте на уникален метод с вендузи, да ни разкажете за така. Значи от 2009 година започнах прилагане на вендузите в диагностиката. До сега то лечение с вендузи е стар метод от 3000 години преди нашата ера. Се знае, че се прилага в китайската цивилизация. В пепюрисите са намерени като метод за лечение, също така данни. И в Европа и в Римската империя също се използва като метод на лечение. До сега всичко се говори за лечение с вендузи, но аз започнах от 2009 година прилагане на вендузите в диагностиката. Какво значи това? Значи, гледаме и дисковата херния, особено при така наречена дискова херния и радираща болка в тялото. Гледаме към дисковата херния като електрическа верига. Значи създава се контакт между диска, който притиска нерва и оттам започват оплакванията. Дали изтръпвани, болки, схващани. Нашата цел с вендузи гледам да прекъсваме тази верига. Значи, когато има контакт, веднага когато се преустанови този контакт, очаква се оплакванията пациенти да изчезват. Така беше хипотезата и започнахме да ги прилагаме. И наистина, всеки пациент, който пристига с болка, тази болка изчезва при прилагане на вендузи на определени места на човешкото тяло, казваме, че има позитивен тест. Избрахме една група от тези пациенти, та беше голяма група, около 500 пациента, и ги изпратихме всеки пациент с позитивен тест, го пращаме на радиомагнитен резонанс, да докажем верността спрямо магнитния резонанс. И 93% от пациентите имат, всеки, който има позитивен тест, има позитивен радиомагнитен резонанс резултат. Дали дискова херния, дали ушупяване, притискане, някакво притискане нерв. Интересното при теста е, че една болка, която се намира далече от гръбначния стълб, примерно в коляното, винаги хората гледат, доктор, лекарите, колегите гледат коляното, изследване на коляно, физиотерапия на коляно, могат да стигнат и до операция на коляно. Ние с този метод доказваме или определяме дали тази болка, която се появява в коляното, се намира в коляното или в гръбначния стълб. Когато се прилагат тези вендузи на гръбначния стълб и изчезва болката в коляното, това логично, значи тази болка идва там. Значи всякакви процедури, всякакви изследвания, които се правят на коляното, са ненужни. И такива пациенти за нас имат дискова херния. Всичко трябва да се направи в кръста, а не в коляното. Също я прилагаме в спортната медицина, защото при спортни травми първият симптом при над 95% от футболистите, това е болката. Но не винаги болката излиза от мускула, например. Всяка травма, която настъпи по време на практикуване на даден спорт, се нарича спортна травма. Но не винаги тази болка, ние доказахме, че не винаги тази болка идва от, примерно, проблемите в мускула или в коляното.
И това в литературата няма такава диагноза, спомената радираща болка в спортни травми. Аз имам около 100 случаи такива. Сега в момента разработвам една научна доклад, нали, за публикация в най-скоро време. Тоест, вие показвате всъщност, че всичко е общо, а не локално на едно място. Така. И как се възприема това от, да го наречем, официалната медицина, западната медицина, като че ли гледа малко скептично на метода? Да. Значи, аз мисля, че не трябва да има проблеми, защото в едно село, където няма радиомагнитен резонанс, няма ултразвук, няма модерна диагностика, лекарите остават с вързани ръце, той не може да диагностира. А това ти дава възможност да прави скрининг. Казвам, че примерно този пациент, който го боли коляното или глеза, например, тази болка с тези виндузи, определям, че идва от кръста. И това е информация. Информация, която я давам на лекар, който иначе няма да има информацията. Или може да имат така добра инструментални изследвания, но пациентът да няма възможност, финансова възможност да направи това изследване и пак остава някаква информация липсва. С този тест улеснява на доктора да прави скрининг много бърз. Значи за 1 минута, за 10 минути мога да правя скрининг на пациента и да кажа: този има проблеми в коляно, този има проблем, този пациент има проблем в кръста и трябва да се следва радиомагнитен резонанс. Мисля, че това е допълнително улеснява работата на докторите, особено когато работят на места, където не могат. Знаете, че примерно в Африка не навсякъде има скенер, не навсякъде има радиомагнитен резонанс, а именно това беше причината аз да създавам, да работя по тази методика. Това е велика работа, според мен. Вие, предполагам, обучавате и много хора на този метод. Така, значи в Судан започнахме, аз съм, както ви казах, за първият път в историята на алтернативната медицина да се говори за диагностика с виндузи. Това за мен е голяма чест. Тя съм първият човек, който изнесъл съм доклад през 2012 година в Втората световна конференция по алтернативна медицина в Истанбул, нали? И този метод започна да го прилагам в Судан, като целта е да се разшири и да се прилага, нали, по целия свят, защото това е даденост, което знаете в медицината, но нещо, когато един човек го знае, трябва да го покаже на хората да се възползват от него. Вие пътувате много, участвате по света в конгреси медицински, изнасяте лекции. Как се приема вашия метод? Значи в някои държави, примерно, където алтернативната медицина е развита, този метод се приема така с голямо удоволствие, както се казва, защото, знаете, навсякъде все още имаме противоречие между алтернативната медицина и медицината, нали? Както така и в нашата страна. Но знаете, винаги научните разработки и научните доклади показват или доказват. Значи, не е редно един лекар да дойде да каже: аз правя това, но трябва да го докаже научно. И именно това е нашата целта, да участваме в тези конгреси и да правим проучване, да докажем на хората. Значи, този тест е сравнен с магнитен резонанс. Мисля, че това е нещо научно. И както виндузите на времето били метод на лечение, мисля, че тези неща могат да се възвръщат да бъде като метод на диагностика и в това се надявам. Мога да допълвам, че методът е много бърз, лесен за лекар, така и за пациента. Нали? Примерно, ако един пациент, който не говорите един и същ език и виждате как върви походката, не може да върви или куца, например, слага се виндузите и по някакъв начин му обясняваш, че трябва да върви. И гледаш промяната в походката. Значи не е нужно така да се говори много. Значи може да го прилагаш в места, където не се разбират, не говорят един и същ език. Ефтин, един сет с виндузи, в който има 20 виндуза, струва $10. Ние ползваме само една виндуза, която години може да се ползва, стига да не пада, да се счупи. И много точен, както казахме, 93%. В спортна травматология, когато диагностираме един футболист, че има, примерно, проблеми в мускула,
има определени протоколи, които трябва да се спазват. Значи спиране на футболиста, докато изчезва болка, да се минава на възстановителен период и така нататък. Но когато установява, че тази болка е радираща болка или идват по нервен път, понякога след 5 дена ги пускаме да играят, защото с този тест освобождаваме притискането и няма проблеми, нали, да играят футболистите. Ефтин, както казахме точен, има много бърз ефект. При самото прилагане, при теста, когато се прилагаме теста и освобождаваме нерва за диагностична цел, след като махаме виндуси, пациентът поне 2 часа остава без болка. Така че в моя кабинет пациентите влизат по един начин, а излизат по друг начин. Това е като някои от моите пациенти мислят, че аз имам някаква магия прави. Прекрасно. Сега като гледат материала, много от нашите зрители обаче ще се запитат, добре, толкова елитен лечител, доктор, само футболистите могат да се възползват от неговите умения, а така обикновените хора има ли как тук в България, има ли ваши последователи да се свържат с вас или да пристъпат на преглед на диагностика? Значи целта ми е при участие в такива научни конференции и срещи, наистина да разпространя тази методика. За съжаление в България мога само на уебсайта и на Фейсбука да показвам. Имам преведени, аз имам патент в нашата страна регистриран, преведен е на български. Мога само на уебсайта да добия тази информация, но България ми е като втора родина, нали? Така че аз, ако мисля да направя нещо, със сигурност България ще бъде първото място, което ще започне. Дай Боже, дай Боже. Мисля наистина по този въпрос. Благодаря ви много. Благодаря.